Когато една жена се чувства добре в центъра си, тогава житейската сцена се разширява не само за нея, а за всички хора, които са около нея. Появяват се понякога спонтанно нови възможности. Истинският лечител е този, който докато лекува другите, лекува и себе си. Следите от Реджованс и въздействията са на много пластове. Състоянието на здраве, на комфорт, на добра хомеостаза е изписано на лицето. Днес в силата на женското здраве имаме едни много специални гости. Хора, които буквално връщат светлината в лицето и хармонията в тялото. Това са сертифицирани терапевти по Реджованс. Една естествена техника, която подмладява, която съчетава нежното докосване с дълбоката работа с фацията и активирането на енергийните процеси в лицето и в тялото. Ще си говорим за това какво представлява Реджованс терапията, как чрез докосване може да стимулираме регенерацията и баланса и как съвременната жена може да се грижи за себе си по един много естествен, осъзнат и женски начин. Искам да ви представя 3 дами, които осъзнато, много информирано ще ни дадат информация за това как можем да подобрим наистина начина на грижата за лицето и тялото си. Здравейте! Здравей, Вили, може ли да се представиш? Аз съм Виолета Козмова, холистичен терапевт и консултант съм в бутиково студио за здравословен живот Viva Aspect в град Пловдив. Практикувам в Пловдив и в София, но това, което използвам в моята работа, всичките терапии са насочени към комплексно въздействие в една посока. Това са болен, Реджованс, матрица на успеха, пластири, билкови пластири за естествено здраве. Така че областта е безкрайна, но това, което правя, за съжаление, не е толкова популярно, а е изключително полезно и ефективно като въздействие. Затова е този подкаст, това събеседване, за да можем да го направим по-достъпно и по-информирано за всяка една жена, и която всъщност отговаря на нашия слоган, нали, за силата на женското здраве по един много естествен начин. Роси, ти какво можеш да кажеш за себе си като човек, който е изключително сензитивен и може да даде обективно мнение за това как влияе Реджованс терапията? Аз така като един щастлив приемник на тази терапия мога да кажа, че ефектът е супер впечатляващ. Аз самата се занимавам с практики за тялото и ума и през цялото време усещах връзката между докосването и ефекта, който се случва в тялото. Лицето ми се озари буквално за 2 седмици и усещам ефекта дори след края на процедурите. Това нещо много добре резонира с моята ценност за органично естествено здраве, както и за едно такова естествен обмен между жени, тъй като самата терапия се осъществява от жена на друга жена. И самото докосване за мен е изключително лечебно, тъй като ръцете са продължение на сърцето. И когато това нещо идва от сърдечната енергия на нас като жени, има изключително лечебен и прекрасен ефект. Чудесно звучи това нещо. Ние ще го видим малко по-късничко, ще направим една демонстрация. Само искам да кажа, че ние днес се намираме в студиото на Вили, в нейното студио, в което практикува. Не сме си в нашето студио, но обстановката е изключително уютна и приветлива за всички нас. Следващия ни гост е Веси. Тя е терапевт също по Реджованс. Можеш ли да се представиш, да кажеш как започна твоето начало като един млад човек? Да, аз съм Ванеса Петерова. Занимавам се всъщност повече от 10 години с маркетинг и бранд менеджерство, което, т.е. винаги съм била от другата страна. Знам какво е да следваш срокове, постоянно напрежение, ежедневните задачи и това някакси винаги грижата за себе си да остава на последно място.
защото когато сме на 20, сякаш това ни е даденост и си мислим, че имаме безкрайен капацитет, но колкото по-големи са целите ни в професионален план и не само, всъщност толкова повече ресурсите на нашето тяло и здраве започват да се изчерпват. И така аз съвсем и случайно и осъзнато намерих Вили. И така започна нашата съвместна и терапия, и приятелство, и вече и партньорство, тъй като отскоро и самата аз съм сертифициран Reg Advance терапевт. И за мен това наистина е една изключителна благословия, че мога вече да помагам на жени, които дълго време са се чувствали точно както аз и да тръгнат по един нов, по-осъзнат път и да се чувстват наистина по-добре в кожата си, да не стигат до крайни състояния на изтощение, а да приоритизират собственото си здраве, така че за мен това също е един нов път, но смятам, че един доста смислен за всяка жена и за всеки човек. Чудесно звучи това. Добре, как би ни описала Reg Advance терапията на човек, който никога не е чувал за нея, няма представа? Да, аз мога да я опиша от двете страни. Първо, като дългогодишен клиент на Вили. Това е нещо, което, както всички знаем, в днешно време ние търсим бързи решения. И като динамичен човек с напрегнато ежедневие, аз търсих бързо решение за абсолютно цялостно възстановяване на организма, за да мога да продължа с тези темпове, даже още по-големи. И това е терапията, която ми е давала точно това абсолютно цялостно възобновяване на жизнените сили, на начина, по който да се чувствам отново в баланс, в хармония, да съм отново така вдъхновена и готова и способна да давам. Така че това е една процедура и терапия, която действа на абсолютно всички нива. Няма значение, че работим само върху лице. Ефектът е върху цялото тяло, върху целия организъм, и на физическо ниво, и на енергийно, така че определено за всички съвременни жени, които са наистина много заети, препоръчвам така горещо да си позволят тази терапия, защото в рамките на един час могат да постигнат резултати, които наистина понякога и с дори години човек не може да усети. Вече като терапевт мога да кажа, че даже да вмъкна една много стойностна китайска поговорка, че истинският лечител е този, който докато лекува другите, лекува и себе си. И всъщност това, което говорихме, че през ръцете минава и енергията на сърцето, е точно така. Правейки Reg Advance, ние осъществяваме една много силна, дълбока връзка с самия клиент и по този начин се получава едно много красиво, силно взаимодействие, което действа пречистващо и на двете страни наистина вълшебно. И мога да добавя, разбира се, и за модерните лифтинг цели на повечето жени. Абсолютно всички в момента искаме да запазим младостта, да запазим красотата и правим всичко възможно по тази тема. Reg Advance постига тези цели по един наистина много естествен начин, защото не променя мимиката на лицето, а напротив оживява я. Това беше моят следващ въпрос. Дали можем наистина да наречем, че Reg Advance е една алтернатива на ботокса, на лифтинга?
Тъй като аз изпитвам дълбоко уважение към здравните специалисти и по никакъв начин не искам да правим аналог и да противопоставяме холистичната терапия Реджован с методите, които понякога наистина се налагат, тъй като ботокса има изключително добри медицински цели, когато е наложителен в различни здравословни казуси, както и, разбира се, хирургичната намеса. Така че, двете теми са абсолютно различни, но мога да кажа чисто когато искаме да постигнем визуален ефект, как Реджован се работи. Тъй като ние работим на 3 нива основно – фасция, мускул и енергийни точки. Раздвижвайки фасцията, всъщност по този начин извеждаме токсините към съединителната тъкан, което дава една свобода и наистина усещане за пречистване на лицето. След което, когато работим с специални техники и движения, които са много древни върху мускулите на лицето, им подаваме сигнали, които са за отпускане и същевременно след това тонизиране. Това, което е интересно като факт е, че всъщност лицето е мястото, в което нашият мозък първо дава сигнал за реакция, когато изпитваме дадена емоция, и т.е. нашите мускули, лицевите, са първите мускули, които най-така бързо реагират, и съответно за това се получават и тези финни линии, различни и бръчки и така нататък, изморен вид. Така че, давайки си обратните сигнали на мозъка, т.е. за отпускане, му подсказваме, че той може да се върне към това свое изначално хармонично състояние, самото лице и самите мускули на лицето. А след това с последващата техника, която е отново съвсем финна и супер финна за тонизиране, подсказваме и на мозъка, че може да върне тази пък естествена бодрост в лицето, живост на мимиката, и така се постига едно наистина хубаво озаряване, и така, за да може да е още по-прекрасно изживяването, вече когато заработим и върху енергийните точки. Тогава вече се получава едно дълбоко свързване с нашата душа и една дълбока релаксация, която допълнително помага целият стрес, който сме натрупали през ежедневието, просто така много бързо да изчезне. Значи можем да го наречем последния начин, че лицето е нашето огледало за вътрешното ни здраве. Абсолютно да. Защо го наричаме всъщност естествен лифтинг? Защото постигаме тази естествена живост на лицето, което свързваме с младостта. Защото един човек, когато е млад, той има жизнен вид, той има така бодър вид, самата му кожа е дори така озарена, така че това, което ни дава Реджован, е именно това излъчването на младостта. Много добре е казано. А откъде всъщност Вили идва името на Реджованс? Реджованс е подмладяване, връщане към младостта. Основателят е Стенли Розенберг, той е американец. Освен това е и кинезитерапевт, но работейки с артисти, всички знаем колко е важно лицевото изражение, естественото изражение на лицето. Не случайно казват, лицето е огледало на душата. И когато ние питаме някого как си, добре ли си, обикновено не искаме да видим лицето, изражението на очите, на лицето като цяло, защото състоянието на здраве, на комфорт, на добра хомеостаза е изписано на лицето. Всъщност, оказва се, че гънките, конкретните черти на всяко лице много ясно показват физическото и психическото състояние на човека. Усещането за здраве всъщност е много комплексно. То е едно състояние, което включва не само физическо здраве, тук винаги има значение психическото здраве, емоционалното, хормоналното и енергийното.
Така че, наистина, когато човек за първи път прави реджованс, аз никога няма как да обясня за страничните ползи. Да, обясняваме, както прекрасно описа Ванеса, как се работи, много нежно, само с върховете на пръстите, но реално следите от реджованс и въздействията са на много пластове, а пък тялото и душата са много свързани. Ако за потребностите на тялото всички сме много осведомени, много грамотни, това са освен физиологичните потребности от храна, сън, почивка, душата също има своите екзистенциални, бих казала, и по-висши потребности. Правейки реджованс, ние влизаме в една комуникация с човека като цяло. Да, реджованс е една много добра алтернатива за съвременната жена, преди всичко жена, макар че терапията е показана и за мъже. Между другото, аз работя реджованс и на деца в пубертетна възраст. Там пък нашите цели са други, винаги резултатите са добри. С какво спомага всъщност при децата реджованс? Знаем, че в периода на тинейджърството хормоните бушуват. Нервната система се пренастройва. Децата също преминават своите кризи. Реджованс е една терапия, която при тях действа за балансиране на нервната система. Отделно ние повлияваме състояния, свързани с проблеми, с кожни проблеми. По много естествен начин, но пък там децата стават по-концентрирани, по-спокойни, по-целеустремени и всъщност резултатите се простират в много сфери в живота им. Да, всъщност защото може би всяка една точка на лицето отговаря за част от Да, всичко е свързано. Не случайно добрите лекари в Китай казват, че само по вида на лицето те могат да поставят 70% от диагнозата. Ако човек страда от някакви заболявания, макар да не е абсолютно точна, тази диагностика може да ни бъде много в помощ, когато търсим едно подобряване на здравето на човек, защото всичко е свързано. Работейки, да кажем, по челото, ние повлияваме сърце, повлияваме черен дроб, повлияваме дихателна система, когато работим в зоната на синусите, под очите. Така че, действително, към реджованс се обръщат, знаете ли, към реджованс се обръщат хора, които са с по-разширено съзнание, които са осъзнали за себе си, че грижата за тяхното общо здравословно състояние преди всичко тяхна. Разбира се, не отричаме никакви подходи. Реджованс е допълваща терапия, но понякога знаете, че една допълваща терапия може да постигне ефекта, който традиционните средства не са дали. Много интересно. Всъщност да, всяка една терапия си е вид терапия и избор на всеки. Но в силата на женското здраве, нали, и аз лично като човек, който създава този проект, се стремя да открием, т.е. да подобрим нашето вътрешно здраве, нашия вътрешен мир и осъзнатост. И реджованс е нещо, което всъщност... Аз изключително така подкрепям и се радвам за тази твоя идея и те поздравявам, защото действително женското здраве е сила. Когато една жена се чувства добре в центъра си, когато застане стабилно една жена в своя център, тогава житейската сцена се разширява не само за нея, а за всички хора, които са около нея. Появяват се понякога спонтанно нови възможности. Днешният ни разговор е един прекрасен пример за това. И всъщност с теб продължават хората, които са готови да споделят този път. И точно това сближаване на хората е много ценно. Абсолютно. И аз го подкрепям това нещо. Всъщност с идеята за този проект срещам изключителни хора, специалисти, лекари, терапевти. Добре, как можем всъщност каква е разликата между обикновения масаж на лице и точно тази процедура по реджованс? Можем ли да... Реджованс е много комплексна терапия. Тя не може да бъде оприличена на масажа, който се прави в козметичните салони. Не може да бъде отъждествена и с точков масаж. Тя е много хибридна техника, защото има елементи и на пресура, и на масажни движения. И аз мога да кажа вече
работейки 10 години тази терапия, че съм я наситила с мои странични компетентности, което става по много естествен начин. И вече съм много доволна, че и на мен има кой да ми прави реджованс. Защото едно е човек да има познанията за какво се прави, но друго е когато някой друг направи нещо за теб. И сега, докато си говорим, аз осъзнавам, че работейки, след малко много е добре, че ще покажем, за да се добият представа хората, които ни гледат, как точно се случва тази терапия. Но докато работя, докато извършвам движенията, както каза и Ванеса, ние влизаме в един много специфичен енергиен обмен с клиента. И аз съзнателно, така, като терапевт, държа да бъда в едно състояние, осъзнато, да бъда в едно спокойно състояние, докато работя на фона на специално подбрана музика, защото тя също има своето значение. Не случайно има и музикотерапия. Аз се старая моя поглед да се движи между кътове в студиото, които мен лично ме зареждат. Едното място, да кажем, ето тук в този ъгъл, другото място е аквариума, лампата, картините. По този начин, когато аз не въртя в съзнанието си моите ежедневни, злободневни проблеми и държа висока вибрация, това се отразява и на клиента. Ние завихряме едно общо енергийно поле и това е състояние, в което тялото е максимално релаксирано. А в такова състояние тялото е изключително интелигентно и наистина задвижва едни много мощни вътрешни механизми, за да го доведат до хармонично състояние. Защото какво търси човек в своето ежедневие? Ние търсим, за да сме здрави, да сме спокойни, да не сме в този непрекъснат стрес, в който ни потапя ежедневието и да изпитваме комфорт. Като казвам комфорт, тялото да не страда от физиологични някакви проблеми. Но състояние на спокойствие и комфорт е характерно и за животинския свят. Когато говорим за човек, тук вече неизбежно човека търси да бъде в една хармония. А хармонията, тя е много крехка. И точно терапии като реджованс ни връщат в това състояние на хармонично усещане на дух, ум, тяло, душа. Между другото, не само реджованс, нали, ти като боен терапевт също е изключително усещането. Аз лично съм имала възможността Вили да бъде... Боен е моята любов. Да. Боен е моята първа любов. Като наблюдател, така отстрани за всеки свой клиент, нали, пациент, не знам точно как е точно. Клиент, когато говорим за... Кое не е вдъхновяващото и кое най-така изненадващо нещо, което наблюдаваш в тях? В момента, в който го правиш. Знаеш ли, Наталия, кое мен лично ме вдъхновява? Понякога е много изморителен един ден, но когато си спомня как е влязал клиента през вратата, в какво състояние е бил, как е изглеждал, какъв е бил погледа му, как е държал тялото си. И когато виждам как изглеждат, когато ги изпращам, точно тази промяна е горивото, което ми трябва на мен и което мен ме зарежда. Защото трябва да ви кажа, че и болен и реджованс работим само с ръце. При болен работата на терапевта е дори преди самото посещение на клиента. Там ключово е не броя на движенията, колкото подбора и прецизността на изпълнение. От гледна точка физически няма голямо натоварване. Докато при реджованс изключително натоварващо и уморително за терапевта. Ние сме, може би, не знам дали има и 20 човека в България в момента. Много и колеги се отказват, но това, което мен ме държи и продължавам да я практикувам, е точно тази промяна в цялостната визия на на жените, които идват и си тръгват. Това не може да се обясни, защото реджованс е преди всичко преживяване. Не е обикновена манипулация или процедура. А колко пъти трябва, колко на брой терапии трябва да направим, за да има някакъв така по-осъзнаем? При реджованс имаме протокол, който е силно препоръчителен, но не е задължителен. Идеята е, че в рамките на 6 процедури, които се извършват от порядъка да има разстояние между процедурите между 1 и 3 дни, за да не се губи тонуса на мускулите, но
това, което обработваме като зони на лицето, е разпределено в 6 сесии. На първа сесия ние основно работим лицето, на втора вече повече време отделяме за чело и скалп, защото бръчките по лицето хоризонтални, вертикални, искат вече по-специално отношение. На трета сесия работим между долен клепач и горната устна, в тази част, където назолабиални, тъй наречения пачи крак, тъмните кръгове, там влияем да се неутрализират тези ефекти. На четвърта работим брадичка, шия и деколте. И на пета вече работим отзад раменете, тила, врата, защото всичко е свързано. Платизмата също е много важна за отпускането на лицевия контур. И шестата сесия се явява като основен преговор. Но в моята практика, затова процедурите при мен не са по-малко от час, винаги включвам лицето. Това е като една допълнителна, като един бонус, защото идвайки на Реджованс, жените идват преди всичко да добият визуално разкрасяване. И то е факт, но винаги има една гранична, това мога да ви го издам просто от самата практика, има една гранична сесия, в която, аз също не го вярвах това, кожата променя своето качество. Порите се свиват, повърхностните гънки и бръчици сякаш се разливат, заличават се, а по-дълбоките бръчки стават по-повърхностни. Сега ние трябва да бъдем и реалисти. Няма как една кожа вече след 50-60 години да има този тургор, да има този свеж вид, каквато е на 20-25 годишните дами, но винаги може по-добре и по-добре. Затова нека да апелираме към по-младите дами да се ориентират към нещо по-естествен начин, да съхранят красотата си. Има ли елементи на вътрешна работа през устата, защото съм виждала такива? Да, в една от сесиите да, маркираме и от вътрешната страна работим. Всъщност терапията отваря точно енергийни потоци, така е. От блокажи, които има в самата... После, знаете ли, в ежедневието си, в течение на годините, рано или късно човек усеща, че има свои специфични, индивидуални мимики, поза на тялото, ако щете, реакции в различни ситуации, които се повтарят. Най-често децата, докато са малки, имитират мимиките на родителите си. В последствие неусетно те ги запечатват и затова много често се е случвало, и предполагам на всички ви се е случвало, когато минава ваш колега наблизо или съсед или приятел и вие сте с група пред, казвате, това па се е ядосан, се е намръщен. Той човекът дори не знае, че изглежда така. Просто има по-врязана бръчка вертикално между веждите, да кажем. Но неговия лицеизраз във времето е запечатан. Той става като негова маска. И когато говорим за силата на първото впечатление, за комуникацията, знаете, първите 7 до 10 секунди хората ни възприемат чисто визуално. И когато един човек е прекалено напрегнат, стресиран, уморен и има тази маска на лицето, нали си сещате, че това създава някакъв вид дистанция или поне неадекватно приемане на самия човек. И то е неосъзнато. Именно, защото е неосъзнато. Той може да има много ведри мисли, да е много позитивно настроен към ситуацията, но влизайки някъде така стегнат с неговия специфичен лицеизраз, той може да създаде заблуждаващо впечатление в хората, с които се среща. Реджованс може да коригира този момент. Аз сега се сещам, ми хрумва да попитам, всъщност може ли да коригира тези неосъзнати, имаме на моменти тикове, които всъщност неосъзнато повтаряме и ни създават... Там комплексът е много, подходът е много комплексен, защото пак е много индивидуално. Зависи от кога са тези тикове. Реджованс много добре повлиява лицева асиметрия. Тя може да е резултат от много причини. Дори ако стоите дълго време срещу или отстрани на климатик, се получават такива диспропорции в лицето, които биха могли да се повлияят. Особено дори белези след някаква намеса или наранявания. Знаете, особено от младежка възраст, понякога остават някакви белези, те могат да се повлияят. Така, от няколко минути искам се опитам да формулирам един въпрос по отношение на това достатъчно ли е Реджованс като терапия всъщност
осветли, да озари самото лице. Говорите ли с вашите клиенти за начина на хранене, на приемане на различни медикаменти дори, които могат да спомогнат, да повлияят? И то неизбежно разговора потича и в тази Защото тема. и трите сте терапевти, нали, вярвам, че се храните балансирано. Защото, особено когато една дама, ако 2 пъти в годината направи този пакет, да кажем, зимата около празниците, лятото в началото на летния сезон, е напълно достатъчно лицевата мускулатура да бъде в тонус. Разбира се, между в това 6 месече, тя винаги може да си прави една комплексна сесия за поддържане на тонуса, и тази комплексна сесия за всяка жена е индивидуална, защото някоя има повече проблем в областта на шията, други около очите и така нататък. Но храненето и разговорите около тази тема неизбежно идват, защото много често най-вече ние сме дехидратирани. А това се отразява първо както на мозъка, така и вида на кожата. Но наистина по вида на лицето ние може да направим много важни заключения за състоянието на един човек. И за начин, по който се грижи, нали, Да. за себе си. Като започнете от самия тен на лицето, от ако има петна, на кое място са петната. Примерно един зачервен нос може да говори за проблеми с сърцето, напрегнат масетер може да ни даде информация за проблеми в храносмилателната система и така нататък. Роси, ти като йога, нали, човек, който практикува йога и е учител по йога, разкажи ни нещо за йогата на лицето. При лицето има. Чувала съм за такъв. Да. Доближава ли се до Реджованс? Не, просто е съвсем друг подхода. Какъв е там ефекта? Какво се цели? Как влияе? Йога за лице цели тонизиране на мускулите, по-скоро. Работи се с силата на мускулите. Аз мога да покажа няколко упражнения, но понеже също съм се занимавала с йога за лице, но много е различен е ефекта. По различен начин повлиява. По-скоро йога за лице мога да кажа, че поддържа тонуса на мускулите, на кожата. И там самостоятелно всеки може да... Да, абсолютно. Йога за лице стана доста популярна последните години. С кое се работи точно? С кои с всички части на лицето се работи. Има за челото, за клепачите, за скулите, за устните. Така че комплексна е самата практика. Нема около 10 минути на ден. И аз бих казала, че е едно много добро допълнение към една такава терапия. В една сутрешна рутина, може би. Да. Сега си мисля, ако може да вметна. Понеже в студиото идват жени на различна възраст. И във времето неизбежно така забелязах и констатирах нещо. Вида, здравината, здравия вид на лицето и на кожата нямат 99% от случаите нямат нищо общо с скъпата козметика. И с екстремните грижи под някаква скъпа марка. Даже напротив, имала съм клиентки, които споделят, че съвсем с естествени продукти дори от домакинството, това съзнание от техните майки и баби по много естествен начин дават на кожата това, от което тя се нуждае. И най-вече преживените емоции, усещанията за радост, за пълноценност, за лична стойност е нещо, което дава печат на лицето. И аз бих добавила дишането. Да, кислород. Дишането, е много. Да. Практиките по дишане са много изключително полезни. И са много важни, защото обикновено не дишаме достатъчно, няма много кислород към организма, което всъщност се отразява на много части. И не са ни научили как да дишаме правилно. Аз винаги в моите практики казвам, че дъхът е един водач през целия ни живот, защото живота започва с дъха и свършва с последния дъх, който... И това е абсолютно безплатно. Творецът ни го е дал като изключителен инструмент, мощен, с който ние може да повлияваме нашето състояние, здравето си, цялостното си благоденствие.
Знаеш ли, сега се сещам, Роси, докато те слушам, много от клиентките, понеже не започвайки да работим Реджованс, ние активираме парасимпатикуса. Този, който отговаря за усвояване на хранителни вещества, за изхвърляне на токсини, за освобождаване на излишни течности. Ефектът наистина е многопланов, но много от клиентките казват, все едно, че бях на медитация, все едно, че медитирах. Това възстановяване не може да се получи след посещение на фитнес. То е нещо много комплексно и много... Самият дъх става по-дълбок, когато човек се отпусне дишането се променя. Дъха става... Аз като човек, който и фитнес практикувам, и йога, и аз като вас съвсем малка не се занимавам с такива неща и ми харесват. Всъщност мога да го потвърдя това нещо. Няма нищо общо. Особено, нали, когато легнах, нали, и се поставих под твоите ръце, просто беше... Дори не мога да опиша емоцията, дори не мога да го изкажа това, което се случва в самото тяло. То не е само медитация, то някакси на вътрешно ниво съвсем работи с лицето, всъщност на много вътрешно ниво се повлиява. Това, едно преживяване е много трудно да бъде разказано. То може единствено да бъде констатирано и човек да си позволи да го преживее. Аз и когато правя болен, много се въздържам и избягвам да давам каквито и да е обещания и прогнози, защото всеки човек наистина си една отделна вселена, но това, което обединява всички, е усещането за събиране със себе си. И когато кажем каквито и да са процедури за лице, обикновено битува мнението, че след 40 вече е много важно, но не е така, защото много от клиентките ми са под 40 години, да кажем на 29, 30, 31, за мен те са деца. Но бидейки деца, те са и на някакви отговорни позиции. Корпоративният свят, знаете в какво напрежение и в каква сфера се работи. Ти си от кухнята, но щом те откриват в Реджованс, те не идват да си изгладят бръчките. Значи тези момичета, те реално няма да бръчки. Те са открили една много по-дълбока полза за себе си. И аз няма да забравя през годините, когато в течение на работния ден Ванеса е в някаква стресова ситуация и се обажда и каза, имам нужда от Реджованс. Защото при някакъв напрегнат ден Реджованс е нещото, което е балансира, което успокоява, което е разкрасява, което и подобрява и съня. Между другото, пропуснахме да кажем, Реджованс много добре повлиява хормонален дисбаланс, безсъние, тежки мигрени и главоболие. Синузит също, тези сенни хреми, алергични алергии, защото ние тук, работейки по много меридиани, на практика, ако има някъде блокажи, те се изчистват. А използваш ли някакви масла, някакви продукти по време на самият масаж? Не. Реджованс не използва никаква апаратура, жички, приспособления, уреди. Работим единствено само с върховете на пръстите и ето ние за това с Ванеса нямаме твой всичките маникюр. Дълги ногти. И тук аз мога да добавя за темата за преживяванията, тъй като смятам, че съвременното общество страда и от един такъв сериозен дефицит на преживяванията. Тоест, ние минаваме от задача на задача, ангажимента на ангажимента, правим си строги планове дори за това колко пъти седмично ще отидем в фитнес залата, колко пъти ще се храним и така нататък, но това пак е един такъв вътрешен доста голям стрес, защото пак сме в сферата на съревнованието, контрола, а не просто преживяването. Освен това, социалните мрежи, липсата на директен контакт, точно това, без никакви жички, без никакви допълнителни приспособления, дори без масла. Това прави наистина самата терапия едно уникално преживяване,
наистина, от което всеки, според мен, човек в днешно време, дори от тинейджърска възраст, и децата имат нужда. Защото и те вече са на доста голямо време прекарват пред телефона, пред компютъра и този така жив контакт, тази връзка и усещането за преживяното липсва. Сега като каза, да, просто това от мен си привнесох, мога да споделя. След като приключим сесия Реджованс, на много от клиентките просто не им се става, но хем за освежаване, хем за хидратация допълнително. Просто от разстояние пръскам единствено розова вода, която тя е по-скоро мъгла, розова мъгла, но това е по-скоро за тонизиране, за лека хидратация, за освежаване, защото знаете пък качествата на нашата роза. До толкова, нищо повече. Да. Силата на жената всъщност е в женската енергия и това да можем да я подхранваме постоянно, нали, тя е в състраданието, в нежността, в страстта. А всичките тези организационни неща не са присъщи на една жена, затова и отнемат малко женската енергия и я дърпат малко към мъжката. Затова пък има такива алтернативни методи, които всъщност връщат ни към изначалното наше... Да, силата на жената не е в действието, не е в изявеното силово водачество. Силата на жената е в нейното присъствие, в нейната енергия. Една жена е силна и влияе, когато създава поле, когато има присъствие. Да, тя е подкрепяща, тя е приемаща, но самото присъствие на жена, която си е в центъра, става лечебно. Като водата. Аз винаги го свързвам с силата на водата, която е... И наистина, още веднъж ще те поздравя. Аз много разсъждавах върху това изречение. Силата на женското здраве. Защото действително от жената, всичко хубаво в този свят започва от жената. И за да жената трябва да бъде, да генерира енергия, да споделя енергия, но за да генерира, тя трябва да бъде стабилна. И здрава. Емоционално стабилна, здрава в нейната вътре с много изключителен, много силен вътрешен мир. За мен това е процес, който се случва на глобално ниво. Колективното женско се лекува в момента и ние всички сме част от този процес. Еманципацията малко трябва да стопираме. Не би трябвало да... виждаме резултатите до какво са довели. Динамиката на съвременния живот е такава, че неизбежно поставя жената в роля, която ние е присъща. Ние не можем да избягаме от тези ангажименти на съвременния свят, но може би това, което аз си мисля, да го направим по нашия начин, не по мъжкия начин, не на всяка цена, а да го направим по този мек, категоричен начин, който не оставя алтернатива. Когато хората са убедени в правотата, през приемане, през разбиране, през прощаване на всичко, което се случва, нали, има и една друга фраза, че най-щастлив е човек, когато спре да прощава. А за да спре да прощава, той трябва да престане да съди. Така че нека да не съдим, да приемаме, че всичко е такова, каквото трябва да бъде. Има смисъл да сме тук и сега. И аз много подкрепям тази теза в момента. Сякаш земята се преражда, процесите трансформиращи засягат природата и хората. И ние също сме в процес на промяна и на някакво събуждане по нов начин. Да. Но нека да не забравяме и мъжете в това число. Реджованс е и за мъже, така че техното спокойствие, техния баланс би трябвало да бъде също балансиран. Наталия, мъжете, които са дръзнали да опитат... Малко ли са? По-малко са. Обикновено те са водени от приятелките си, от жените си. Това са обикновено мъже пред бърнаут или в самия бърнаут, с паник-атаки, тревожни, защото пък те са много отговорни. Мъжете, знаете, те са стабилността, те са опората, те са водачите, но и те са човешки същества, имат нужда да презареждат. Когато мъж си позволи да направи реджованс, те много бързо привключват симпатикус, парасимпатикус и много бързо заспиват. Аз в интерес на истината не може да си представя как някой ще ти прави нещо по лицето и ти ще спиш. Ами заспива се.
Да, Заспива дори и се. ти заспа, Вили. Да, и аз заспах. Аз се отпуснах с пълно доверие в процеса, в ръцете, в терапията, в приемането. Всички И заспиваме. може би точно това лично отношение, това внимание, това обгрижване липсва на всички. Защото в основата си всички сме деца. Всяко дете обича да се почувства приласкано, прието, подпомогнато. Така че за мъжете е още по-полезно и по-належащо. Приканваме ги. Да, за мъжете аз тук мога наистина да добавя, че особено на мъже с такива доста водещи позиции, роли в корпоративни, не само такива среди, те много рядко си позволяват да са в ролята просто да се отпуснат и те да пуснат контрола, и за такъв тип хора това би повлияло наистина много добре. Наистина няма значение пола, защото след реджованс самите жизнени сили, дори вдъхновението и усещането за така свързаност и желанието за още повече постигане, особено при мъжете, би повлияло много добре. Те обикновено ходят на фитнес. Не го отричам, но там е друго. Натоварването там е друго. Друг ефект. Ползите са различни. Много рядко си позволяват и те да отпуснат контрола, пък. И те са много така. И те имат нужда. И те имат нужда, да. Имам един въпрос, който е свързан с за постигането на по-свежо лице и така по-отпуснато, по-отпочинало. Има ли нещо, което може всеки от дома да прави? Като някаква терапия? Аз бих казала преди всичко сън. Добрия сън. За съжаление, съвременният човек е в такава динамика, в толкова много стрес протича ежедневието, че нервната система е пренавита, пренатегната. И дори хора, които прекарват, да кажем, 8 и 10 часа в леглото, много от тях нямат качествен сън. И се събуждат уморени. Затова има различни начини как може да се подобри съня. След това не казвам храненето, а водата. Най-напред водата. И след това вече, разбира се, и правилното хранене, движенията и терапии, които чувстват, че им влияят добре. Нека да не се увличаме по модните тенденции, без да ги отричаме. Те са нещо иновативно и полезно и добро, но всеки трябва през своето тяло да усети кое е за него, кое как работи за него. Така действат всяко едно лекарство, всяка една терапия. При един действа в по-голяма степен, при друг въобще може да не подейства, но движение и емоции. Всеки ден човек трябва да намира за какво да се зарадва, за какво да се усмихне, да сподели защото приятната емоция задвижва различна биохимия в тялото. Радостта, любовта, усмивките, прегръдките, те ни дават усещане, че сме във форма, че сме в кондиция, че сме здрави. И това е всъщност живота не е застой. Живота е непрекъснат устрем. Живота е вдъхновение, което предаваме един на друг. Това е истината за мен. Много добре звучи всичко. Искате ли сега да демонстрираме, да направим една малка демонстрация? Роси ще бъде нашият... манекен? Да. Добре. Вили ще е практикуващият реджованс терапевт. Аз с Веси всъщност ще обясняваме. Ние може да покажем как се разполага клиента, основните масажни движения. Те не са и масажни, по-скоро движенията, които са дадени с терапията, за да добият зрителите ни представа как се работи. Всъщност, самия сеанс, той се продължава, както казах, около час. Няма как да го направим в рамките. Той не е добре това, но да добият представа за естеството на работа. Чудесно!
терапевти, едни изключителни хора, осъзнати, духовни, по пътя на изцелението, по пътя на всяка една осъзната жена, всеки един осъзнат човек като цяло. Апелирам към всички жени, които осъзнато се грижат за себе си, за тялото си, за лицето си, да пробват да дадат шанс на този вид алтернативно лечение и да намерят наистина истинската си сила в себе си чрез тази терапия. Благодаря на зрителите. Благодаря. До следващия път с много по-интересни теми. Вече съвсем навлизаме в същината на женското здраве с вече теми, които са на практика. Можем да ги пробваме, да ги видим и да ги усетим наистина съзнато. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви.